Никулден. Откъде идва този празник? Каква е причината да го празнуваме? И защо консумираме точно риба? Нека да разберем каква е връзката между Свети Никола и Дядо Мраз. Има ли такава? Не, шегувам се. Той пък Дядо Мраз го забравихме. Дядо Коледа. И като истински ютубър трябва да ви кажа да се абонирате, да лайквате, но го правете ако искате. Ако не искате, нека да продължим и да видим какво сме ви подготвили. Историята на превъплъщението на образа на Свети Никола е повече от интересна. Първообразът му се свързва с Свети Николай Мирликийски чудотворец, един от най-почитаните християнски светци. Той живял през 3-4 век и бил известен с милосърдието си, както и със своята безусловна подкрепа и помощ към бедните и онеправданите. Приписват му се много чудеса и именно за това той е наречен чудотворец. В християнската традиция Свети Никола е считан за покровител на моряците, рибарите, търговците, банкерите, помощник на бедните и нуждаещите се, както и защитник на децата. У нас паметта му се чества на 6 декември, а денят е известен като Никулден. Това е един от най-големите зимни празници в народния календар. Традиционното ястие на този ден е пълнен шаран. Шаранът е ритуалната свещена риба на празника и се счита за верен слуга на Свети Никола, защото според поверието той запушил дупка в кораб, за да предотврати неговото потъване. На българската трапеза редом с шарана присъстват много постни ястия, като сърми, боб, зеленчуци, обредни хлябове и тежко червено вино. Според народните вярвания, трапезата не бива да се вдига цял ден, защото така домът ще бъде под благословията на светеца. На този ден празнуват моряците, рибарите, търговците, банкерите и всички, които носят имената Никола, Николай, Николина, Нина, Нено, Колю, Ненка и други техни производни. По стара българска традиция, на Никулден домът на именника е отворен за всички гости. Именникът не кани, а тези, които искат да го уважат, посещават дома му и вдигат на здравици за неговото здраве и благополучие. В приморските градове е хубава традиция на този ден да се освещават рибарски мрежи, лодки, кораби и други плавателни съдове, защото така се счита, че ще бъдат пазени и защитавани от светеца, когато са в открито море. В някои райони на страната пък главата на шарана се пази в дома като талисман за късмет и плодородие, а люспи от рибата се слагат в портмонетата за богатство и изобилие през цялата година. На този ден не се извършва никаква тежка физическа работа. Не бива да се пере или мие, не трябва да се правят ремонти, нито да се реже или да се шие, за да не се разгневи светецът и да приеме хората в дома за неблагодарни. В народната памет битуват няколко легенди, свързани с името на Свети Николай Чудотворец. Най-популярната легенда разказва, че по време на бурята в морето корабът на група моряци започва да потъва. Те се молили на Свети Николай и той се явил, успокоил бурята и ги отвел до безопасно пристанище. Именно за това е считан за покровител на моряците и рибарите. Друга легенда разказва за беден баща, който нямал пари да осигури зестра на 3 си дъщери. Без зестра те нямало да могат да се омъжат. Свети Никола се съжалил над тях и тайно оставил торбички с злато в дома им. Така девойките успели да се задумят и да създадат щастливи семейства, а светецът бил приет за благодетел и покровител на бедните, децата и нуждаещите се. Според друга широко известна и малко страховита легенда, 3 деца били убити от зъл кръчмар, който искал да ги продаде за месо. Свети Николай минал оттам, усетил злото и възкресил децата. Тази история се среща предимно в западната християнска традиция, но е популярна и в целия християнски свят. Една от легендите за чудесата на светеца го свързва с древния град Мир, днес наричан Демрей, който се намира в пределите на Турция. Градът страдал от масов глад. Свети Никола се съжалил над страдащите, по неведоми чудодейни пътища успял да убеди богати търговци, минаващи наблизо, да разтоварят житото си и да го дарят на жителите на града. Хората се нахранили, а странно, търговците с почуда открили, че от житото им не липсва нито грам. Добрината и щедростта им били
възнаградени. Друга легенда твърди, че свети Никола се явил пред владетел и се застъпил за живота на несправедливо осъдени на смърт 3 войници. Мъжете били помилвани, а светецът се превърнал в символ на правдата и защитата на невинните и онеправданите. Първата значима трансформация на образа на светеца се свързва с Нидерландия. Там библейският образ на свети Николай започва бавно, но сигурно да се променя под влиянието на местните традиции и в крайна сметка се превръща в народен фолклорен герой, наречен Синтерклаас. Синтерклаас е облечен в епископски одежди, с митра на главата и с жезъл в ръка. Той пристига с кораб от Испания. Ще попитате защо точно от Испания? Ами вероятно, защото по това време испанските земи били от изключителна важност за нидерландската история и търговия. Синтерклаас пресича нидерландските земи на бял кон със своите верни помощници в навечерието на 6 декември и посещава всеки дом и дарява подаръци на децата. Холандски заселници пренасят образа на Синтерклаас в Америка през 17 век. През 1620 година те основават Нова Амстердам, днешният Ню Йорк. Общението им с местните трансформира Синтерклаас в Санта Клаус, а няколко литературни произведения дооформят приказния му образ. Те го обличат в червена дреха с бели пухкави кантове, правят образа му по-закръглен и някакси по-добродушен. Изпращат го на Северния полюс, където той се здобива с цяло огромно имение пълно селфи, елени и други причудливи приказни същества. Подаряват му красива шейна, теглена от 8 грациозни елена и създават легендата за приказния старец, който влиза през комина в нощта срещу Коледа, за да остави по телхата подаръци за послушните деца. Художникът Съдън Хъндънблум пък създава световно известният образ на дядо Коледа за рекламната кампания на Кока-Кола, а рекламата го превръща в неразделна част от модерната коледна традиция. Образът на дядо Коледа се завръща отново в Европа и с времето става неразделна част от любимите коледни персонажи на европейците. В България дядо Коледа идва като сериозна конкуренция на дядо Мраз, който децата от бившите социалистически страни чакат с нетърпение всяка новогодишна нощ. С времето дядо Мраз е пратен в забвение и днес всички ние, малки и големи, с нетърпение чакаме всяка година даровете на дядо Коледа и се питаме, били ли сме достатъчно послушни, за да ги заслужим. Вие вярвате ли в дядо Коледа? Ако вярвате, защо? Пишете ни в коментарите. Или пък, дали е имало случаи, в които сте присъствали на чудеса и да ни разкажете. Може да направим и някой клип за чудесата покрай нас. Хубав ден и весел празник! Довиждане!